Интензивна се оказа 2019 година за Спасителния център за диви животни на Зелени Балкани в Стара Загора, защото са приети най-много пациенти в историята му. Тяхното число беше 1809, а като всъщност тук да отворим една скоба, че не всички са били бедстващи от дивата природа, но също така една съществена част от тях бяха и малки, които са излюпени в нашите волери и в последствие освободени в природата. Също така беше голям броя на зеленоглавите патици, които бяха излюпени в Спасителния център. Това не са защитени видове, но много важно е да споменем, че те са поколение на двойки на птици, които бяха конфискувани в началото на 2019 година следствие на браконьерски лов и незаконно използвани като живи примамки. Тези птици ние приютихме в Спасителния център и тях и техните бъдещи поколения освободихме на няколко места в България. За Спасителния център годината приключи и с една любопитна ситуация. Млада кокомявка, която е била отгледана миналата година в центъра, освободена от тук, беше намерена в комина на колегата доктор Петров, който живее тук в близост до Спасителния център. За щастие птицата, освен това, че беше малко изтощена и леко стресирана, общо взето, общото и състояние беше задоволително и даже вече успяхме да я освободим отново в природата, този път малко по-далеч от Стара Загора. Грижите, които ветеринарните лекари в Спасителния център за диви животни полагат, са ежедневни и обслужват по няколко пациенти на ден, като този малък сокол. Този пациент пристигна вчера от село Гавраилово. Хората се ангажираха, докараха го сами. И започнахме преглед. Оказа се, че има фрактура на лакътната става. Шинирахме го, фиксирахме и сега просто ще чакаме да зарасне най-добрия вариант. Чести пациенти са и птиците от вида горска улулица. Специално тази улулица е с фрактура в областта на лакътната става, която е възможно и да не бъде сполучлива при манипулация под превръзка с шина, тъй като мястото е специфично и зарастването е трудно и най-вероятно може да остане за зоопарк, така че нейната съдба все още е неясна. Състраданието, което хората проявяват към бедстващи диви животни и им оказват помощ в домашни условия, е неприемливо. Те незабавно трябва да се обърнат към специалисти, съветват от Спасителния център за диви животни. Много често хората се обръщат към нас тогава, когато вече нямаме какво да направим, т.е. постфактум, когато дори ние като специалисти да се намесим, животното не може да бъде върнато обратно в природата. Нашия апел е винаги, когато имате съмнения, без значение за какво се касае, то ние сме готови да окажем минимум логистична подкрепа, да ви насочим, да насочим сигнал подавателя към компетентната институция, ако това не сме ние. Също така телефон 112 може да се ползва. Телефоните, зелените телефони на съответните регионални инспекции по околна среда и води, на чиято територия се намират, и те са 16 в България. Давам пример с бебетата горски ушати Совието. Сега тук съвсем скоро ще дойде пролетта. Те ще се излюпят, ще започнат да падат по паркови градинки, тъй като те са птици, които обитават населените места на хората, градове и села. И едно бебе горска ушата сова, намерено на земята, не означава, че трябва да бъде прибрано задължително вкъщи. Особено ако това е над вечер, това, което трябва да направим, е да го качим отново на клон на дърво в района, в който е намерено, защото родителите са наоколо, те просто не могат да го повдигнат. Ето това е един от случаите, или пък бебе сърничка, което не е ранено. Много често хората решават, че е изоставено от родителите и го прибират вкъщи, което е абсолютно фатално за това животно. Спасителният център се посещава от много ученици, които се възпитават в отговорно отношение към природата. Голяма чест ни оказват всички групи деца, които посещават Спасителния център, защото всички те откликват на нашия апел да станат осиновители. Те се чувстват въвлечени в тази дейност, второ, че им остава един много прекрасен спомен от това, че са направили нещо добро.
освен че са научили нещо повече за природата на България. Освен текущите пациенти, които преминават лечение в спасителния център за диви животни в Стара Загора, негови постоянни обитатели са около 300-350 птици. Сред тях е и розовият пеликан Груйо, който в продължение на 21 години посреща посетителите в центъра.